Ако се въведе изискване, дистанцията да се увеличи на 2 метра и половина, сред най-засегнати ще са фитнес залите. Именно тези, които генерал Мутафчийски определи като най-опасни. Всяка една зала, както не само моята, има определен капацитет от квадратни метри и всичките уреди трябва да се изместят, за да се съобрази новото място. Просто пълната уреди трябва да ги изкарам навън. При евентуална трета вълна може да се стигне до забрана за носене на обикновена маска и да са позволени само тези от най-висок клас. Тя има определен период на експлоатация и в един период вече тя не може да предпазва, защото толкова много са натрупали върху нея, че тя вече пропуска и заразява реално човек. Зато и на всички маски, когато се купуват, реално пише колко време може да се използва реално ефективно. А според някои има места, на които е невъзможно да се спазва дистанция от 2 метра и половина. Заповядайте в моята класна стая, за да видите каква е дистанцията. С малки деца дистанция трудно се спазва. Автобусите са разредени и хората вътре са натъпкани. Това е най-големия кошмар, лично за мен. А причина за предложението е, че според експерти британският вариант на коронавируса е много по-заразен.